аз съм Георги. Добре, чакай, здравейте, дами и господа. Аз съм Георги Марянов и сега предаваме, ще бъдем в гората. Това е третия епизод на Бога на игрите и сега ще снимам на живо от гората на Слендър. Сега с моя приятел Георги Николов и Хриси, който намери Слендър. Да, който намери Слендър, ще ви покажем, че Слендър съществува. Сега И Херобрайн. Чакай да какво? На живо, не в Майнкрафт. Да, и той Херобрайн, той е такъв. Добре, чакай. Така, сега... Лозенка. Потихо. Сега, не знам дали ще успеем да видим Слендъра, но със сигурност знам, че... Махни. Но със сигурност знам, че ще влезем в неговата гора. Я го върни към мене. Точно като в гората е. Точно като в играта има едно такова ниво, де точно така изглежда с гуми и такива. Даре, дами и господа, сега малко от всички има капка страх, но все пак ще се такова. Момичетата и братът на Марио останаха да ни чакат пред Хриси. И сега, ако нашите му видят, ще ме разкъсат. Като Слендър. Айде да почваме. Махни бе. Не бе, Влизам пак. Влизам пак. Аз имам много пас. Правя и се кефя. Ти си важен педерас. Ходи си у вас. Ти разбираш ли ме? Ти копираш ли ме? Може да ме копираш, но няма да разбираш какво ще ти направя сега. Сега ще... Чакай бе. Това от Веном. Да. Това X5 ли е, бе? Не. Той е там. Чакай, има много права. Ти си гаден педерас. Ходи си у вас, ти разбираш ли ме? Може да ме копираш, но няма да разбираш какво ще ти направя, без да разбираш. Че си го знаех цялото му. Кога насочи телефона към мен? Вижте! Истински експерт! Истински експерт! Да. Това беше Google с неговата посетията F5. Ето пак F5. Ето виждате през мен. Да, през очите ми, през цялата ми глава. Знаете ли какво? Може да видите други играч без F5 в главата. Знаете ли, че отвътре има лицето? Тихо. В главата има лицето на тоя. Знаете ли, че... Добре, тихо. Играчите в Майнкрафт нямат мозък. Предаваме, сега почти стигнахме до гората на Слендър. Да снимам. И малко ме е страх, хора, не ми се смейте, но това наистина, ако срещнем Слендър, имаме малки проценти да оцелеем. Да. Чакай, аз ще снимам, бе. Човек. Той е водещия, той ще има. Да, аз го водя. Напреди не искаше да снимам, сега точно искаше да снимам. Просто наш пътя. Какъв път е? Да, и това е от Слендерман. Това е от Слендерман, човек. Ох, човек, страх ме да влизам там. Ох, трябва ли? Да. Ох. Давай кого. Човек, аз съм, хора, дами и господа, аз съм трети. Добре, че тук е малко оживено. Ох, давай! Искам да се свършва по-бързо с това. Поне, дами и господа. Да. Аз не виждам нищо. О, ето го. Добре, те слизаме. Моля ти се, човек, не искам да влизам навътре. Аз искам. Горе се вижда по-добре. Това е клубът на Христи. И ако